Ясно, ако на видеото свършва. Добре, тук що какво казах? Замислите ли се? Добре, сега наистина сериозно. Brawl Stars, но ако вляза в храст, видеото свършва. Нека да започваме. Това мисля, че ще бъде едно от, може би, най-добрите ми видеа в канала, но нека да видим. Ако ми зареди, разбира се. Зареждай! Айде бе, по-бързо, моля ти се, искам тия хора да видят нещо качествено. Моля да зареди по-бързо. Не, брат. Не. Моля по-бързо. Добре, най-сетне. Да видим с какви също какви хора ще играем. Да, супер просто. Супер, да, перфектно. Добре, така, нека да започваме. Не трябва да влизаме в тези храсти. Това ще бъде малко тегаво. В този храст не трябва да влизаме. Това също. Да, тук има една маймуна. Ела тук да те изям, бе. Да, супер, пайпърка. Много си ми красива. Сега как ще изберам? Не, спри се, моля те. Спри се, мъжино. Остай ме намира, моля те. Не, остай ме намира. Моля те, не. Влязах в храста, хора. Мисля, че ще трябва да приключи и да. Чао.